Русенския университет ще продължи сътрудничеството си с АЕЦ Козлодуй. От 2011 година висшето училище има рамков договор, който ще бъде подновен, обяви за КИС-13 ректора професор Велизара Пенчева. Съвместните инициативи включват научно-изследователска дейност, стажове на студенти и обучение на служители на АЕЦ Козлодуй в Русенския университет. Имаме уверението от ръководство на атомната централа, че ще бъде удължен договора, като основните точки ще бъдат актуализирани по договора в съответствие с промените в средата, по технологичните промени. Основно ставаше въпрос за съвместна научно-изследователска дейност, за образователна дейност на студентите ни, като стажове и други обучения, както и за обучение на представители, служители, работници от атомната централа от страна на Русенският университет. Оказва се, че там също е сериозен проблема с кадрите, с тяхната подготовка. Русенският университет към момента в АЕЦ Козлодуй има 347 възпитаници. Университета в момента се обучават 101 студенти от град Козлодуй, което си е така едно сериозно присъствие на университета в региона. Крайната цел на споразумението с АЕЦ Козлодуй е да се повиши ефективността на образователната дейност в областта на енергетиката.